Господин Ненов, първият по рода си европейски фестивал на плажните спортове Бяла 2025 приключи. Какви са първите ви думи след края на това голямо събитие? Наистина голямо събитие за мащаба на нашата община. Посрещнахме над 11 държави и емоциите, които останаха в нас след събитието, просто бяха уникални. Обратните връзки, които получихме, имейлите и съобщенията от партньорите, просто бяха само положителни, което нас изключително много ни радва. Какъв отпечатък остави това мащабно събитие върху града? Много важно, че си доказахме на себе си и предполагам на всички останали, които бяха участници в този фестивал, че можем да се справим с организацията за толкова огромно по мащаб събитие, да можем да посрещнем и да организираме една седмица над 10 държави да спортуват и да покажем наистина, че здравето е най-важното в днешно време. Участници от 10 държави, 11 партньорски организации, стотици активни хора на плажа. Как се управлява подобен мащаб и каква беше вашата роля като домакин? Да, наистина много хора участваха в целият този фестивал и наистина всичко става с хора, с екип, сплотен, който да знае и изпълнява точните организационни действия от самото начало до края. И мисля, че всяка една държава, чрез тим лидера, който беше до нея, получи максимално удовлетвореност от това да прекара една седмица при нас на спортен фестивал. Имахме няколко тим лидери, които показваха на всяко едно различно място, че спортът и движението е наистина механизмът, който най-много запазва нашето тяло. Показва ни, че здравословният начин на живот и чрез хранене, и чрез спорт е наистина това, което може да ни кара да бъдем, се казва, млади цял живот. И мисля, че успяхме да го покажем и хората, които взеха участие, го видяха. Включиха се страшно много деца, наши граждани, гости, приятели, които взеха много при сърце това да покажем, че нашия град можем да посрещнем такива различни народности и да им покажем, че сме добри в доброволчеството като елемент, който не може, според мен, една такава организация без него. Как реагираха жителите и гостите на Бяла? Какво беше настроението в града по време на фестивалната седмица? Имаше много позитивни емоции, имаше много усмивки. Ние сме организирали доста спортни събития, доста фестивали, но чак толкова голям мащаб не сме правили досега. И аз така някой път обичам да стоя отстрани и просто наблюдавам изражението на хората и като видиш толкова много усмивки на едно място, може да бъдеш само доволен. Всеки един ден си беше емоционален за това да видя как за всеки един спорт на плажа може хората да, дори да не са го практикували, да имат такова голямо желание да го правят. Може би това ми достави така най-голяма емоция, че всичко се случва при нас и ние сме основният гръбнак на това нещо. А виждате ли потенциал този фестивал да се превърне в ежегоден? Това е нашата цел. Това е целта и на проекта, по който участвахме. Надяваме се да се превърне в една наистина успешна традиция, да покажем, че спорта е здраве. Когато започваме дадено събитие, ние започваме като колеги, но се разделяме като приятели. И съм сигурен, че това нещо, това приятелство в всякакъв контекст би било само положителен аспект, както за нас като хора, така и за града ни като община, да бъде приятел с толкова много различни държави.